Първият ден от тази годишният 11-ти международен детско-юношески театрален фестивал "Приказка за теб" ще завърши с едно изпълнение на музикален театър Вит Виталев, град Варна. Категория театрален спектакъл "Шапка пълна с небе". Автор Пери Пратчев. Художествен ръководител Яна Александрова. Това е един свят, който се крепи почти цяло на магия. А магията е нещо, което никакви специални ефекти не могат да наподобят. Дали ще я видите, зависи само от вас. Отворете очи. А сега ги отворете отново. В безкрайността на пространството плува великата Атуин, космическата костенурка. На гърба й са стъпили 4 неизмеримо огромни слона, а на техните гърбове се крепи светът на диска и бавно се върти на отсъци. От ръба се излива океан, а в посока към главината се издигат планините от Нарок, дом на повечето вещици. В една стара колиба, покрита с мъх, най-могъщата сред тях, баба Вихронраз, лежи неподвижно на дървена пейка и държи малка табелка. Тя съвсем не помръдва, което е малко обезпокоително, но това е защото всъщност там лежи само тялото й. Съзнанието й се помещава в главата на един гарван, кацнал на прозореца на фермерска къща. С помощта на този гарван баба наглежда малката Тифани Ейкинг, която е начинаеща вещица и в момента прави нещо доста неразумно. Не застряхте, не съм умряла. Ако учиняк. Следния път ми бяха напъхали с тях бухарчета на които посетят и го потухах. Ето, пак си говоря сама. Съвсем съм се нервирала. И то, как да не се нервирам? Тя с малката знае ли си ги върши? Не знае, да вижда знае. А то, дойде си го знаеш, моята убийца. Ама, коя ли с малко акъл да излиза ейка от тялото и го оставя, кой си иска да вмъте с него? Аз не толкова, аз съм много акъл. Макар, че той на нея типи, че толкова, че чак са порежи на него. Те си ме ради тя да прави, който си дърти вече си не могат. Ама, защо и се иска толкова често да се види отстрани? Да видиш шапката и да ви знам. У нас, невидимата, петия дам от миналата година. Тя се вижда само под определен ъгъл и слънцето и вятъра минават през нея. Ама да техника знаят, че там я да обиталя. Трябва да падат на вестърска шапка. Обаче Тифани от време на време се страхува дали не съм я излагала и ходи извън тялото си да провери хлапашки истории. Сякаш цялата работа е в шапката. Важно нещо е вечерската шапка, ама тя не прави вещица. Добре е, че Тифани заминава да че ръкува, че с всичкото дет го може и всичкото дет не го знае. Ако скоро не са научи да вещерства как трябва, лошо не се пише. Под планините от Нарок се простира меката хълмиста земя, наречена Креда. Там, на един от хълмовете, стърчат обгорените останки от овчарска колиба на колела. Колибата някога е принадлежала на най-добрата овчарка в Креда, бабата на Тифани. Баба Ейкинг е била почти вещица, макар да не го е знаела. Тук Тифани идва винаги, когато има да сподели нещо важно. Железни колела и стая пълна, всичко друго изгорихме в онце. Изчезна се овчарската колиба и остана нещичко у мен. Хълмовете мене замисва, хълмовете без сама, без костите си, техния варовик, спомените техни без сама. Тя се бе до проклета,
хубава такава позиция. Бутушите са за да си вършат работата, не за да лъщят. Аз разбирам добре почистени бутуши, лакирани бутуши. Лакът държи мокрото навън. Но бутуши, които лъщят по такъв начин, определено нещо не им се. Мама се опита да ми сложи и шапчетата. Понази сламената цветената. Казах, че не ми трябва. И освен това, щеше да пречи на другата. Тя държи си на мястото. Струва ми се, че е тук. Що все пак не да проверя? Добре, шапката ми си е на мястото. Бабо, аз трябва да ти кажа нещо. Трябва да замина. Изобщо не ми се иска да напускам Креда. Но трябва да се науча да бещърствам както трябва. А тук просто няма кой да ме научи. Аз мога да правя много неща, но не знам много неща. А баба ви Хронрав казва, че студент не го знаеш, то може да те убие. Ще се върна скоро, обещавам. Ще се върна по-добре, отколкото съм заминала. И ще се грижа за хълмовете, така както правеше ти. Освен станките и кошарската колиба, по хълмовете има и доста заешки хралупи. На пръв поглед те по нищо не се различават една от друга, но една от тях е по-специална. В нея живеят фигалите. За да ги видите добре, ще ви ги покажем с голямо увеличение. Средностатистическият фигъл е 15 см на ръст, има ярко червена коса, носи килт и непрекъснато е боядисан в бойна синя боя, защото непрекъснато се бие. Освен да се бият, фигалите най-много обичат да пият и да крадат. Биха откраднали всичко, което не е заковано за пода. Ако е заковано, ще отмъкнат и пироните. Да, това е вярно, обаче не е съвсем тъй, защото ние имаме висока морална норма. Например, ако човек няма нищо, ние нищо няма да му вземем. На теория фигалите са вид феи, но преди време са били изгонени от страната на феите. Защото се ополучихме срещу тиранието на кралицата на феите. За пиянство и нарушаване на обществения ред. И това е вярно. Сега фигалите са пръснати из однероки околностите и един от клановете им живее в Креда. Аз съм Роб Енибоди, предводител на клана от Креда. И не ме е страх от нищо. Роб, седете по хлебак! Освен от жена ми, когато носи сапун. Хайде, Роб Енибоди, днес ще ти влезе в плана, както обеща преди един месец. Ема, трябва ли? Няма да правя мъжа ви сте долни с мирите на отрепани зайци. Марш прекарка. Супер. Казах ли си за мъндърката голема вещица? Тя заминава днеска и... Каза ти вече 8 пъти. Само за нея ли можеш да говориш? Ема, тя се е нашата мъндърка голема вещица. Тя ни помогна да победим кралицата на свете само с тиган в ръка. И също така не беше за малко келда. И... За да станеш келда на плана, трябва да се омъжиш да предводителя. Коя е едната роля? Джини. Тогава и да си говорим за мъндърката голема вещица. Добре, може да говорим за други неща. Например, тази сутрин обяснявах на мъндърката голема вещица ценностната ни система. И какво и каза Роб? Ами, казах и... Макар и 15 сантиметра на ръст, макар
на заден ход. Това не са ти призраци, това са бигали, мал, свободен народ. Да знаеш, че сме дяволски опасни, всеки от нас е силен като Бог. Дългочите отдавна са ни ясни. Джини, през кюта си се чувствам малко. Не ми казвай, че обикновено не са без килтър. Не трябваше ли? Добре, ще видиш, че тук ще харесва. Теренът виждаш е доста хълмист, земята е мека, въздуха чист, безкрадени ферми, градинки за боли. И си новата цел да всеки само ти свой. Ето идвам, всичко е различно. И тук за мен започва нов живот. Но писарите всички си приличат. Част сме от малък, свободен народ. Всички от стада се изнася, от стадото на наши хор. Това не са ни призраци, това са стигали малък, свободен народ. Силни сме, смели сме и верни, щом имаш правилен подход. Наричат ни разходи силни древни, но ние сме стигали малък, свободен народ. Кажи ми давам случай да профери мантърката голяма вещица, да ни вземе след група. Има един единствен път към планините и то е по права линия. Джини беше още съвсем млада и твърде скоро беше напуснала дома си. Това никога не е лесно, а тя не беше имала избор. Жени стигалки се раждат много рядко и когато станат на възраст за женене, са длъжни да напуснат клана си и да се омъжат за предводителя на някой друг клан, където стават келди, нещо като кралици и майки на новия си клан. Келдите знаят много стари тайни и имат силно развито шесто, седмо и осмо чувство. Затова, ако Джини не беше толкова ядосана, сигурно ще се забележи как нещо далеч по-опасно от Тифани Ейкинс прелетя през територията им. То се спусна над хълмовете със звук като бръмчене на ята мухи. Беше стара, много стара. В момента нямаше тяло, защото последното тяло, в което се беше скрило, беше умряло. Винаги умираха. Затова сега той си търсеше нов дом. Търсеше някого със силен ум, който да може да го пази. И щеше да го намери. Добре, шапката ми отново си на мястото. Защо обаче ми се стори, сякаш, че нещо се опитва да ми се вмъкне в главата? Нещо като рояк мухи. Стана много тихо наоколо. Роб, Енибади, пак ли си ти? Пак ли ме следиш? Когато не виждам и не чувам нищо подозрително, знам, че си ти. Защото, като се разхождаш по хълмовете, виждаш и чуваш всякакви подозрителни нещица. Не и когато те следи Фигъл. Тогава и подозрителните, и неподозрителните бягат. Знам, че сте тук. Знам, че се опитаха да ми помогнете. Ето онзи ден, как ще се ядах сиренето и казах на глас колко би било хубаво, ако имах по-остър нож в себе си. И ножа изникна тук пред лицето ми. Представям си, ако утре си пожелая да се оженя за красив принц, ами че аз сигурно ще го намеря да обвързан пред вратата ми, заедно с някой много силно шашавен принц. Само, че сега заминавам. И не бива да ме следвате. Пък и виждам Джини как ме гледа, когато съм наоколо. Смята, че се натрапва в историята и е по-добре да не ядосвам. Я, белият кон,
Стигнала съм до границите на Креда. Хората извън Креда така и не разбират защо го наричаме бял фон. Те са това само няколко линии и бял пороби, които се виждат отдалече. Обаче линиите сякаш ще движат. Бягат. Баба ми обичаше да казва: но не е което той, което кон изглежда, той, което кон е. Същността на коня. Нещо като духът на Креда. Баба дори ми даде този медальон, да носи като себе си. Той е умалено копие на белия кон и също сякаш се движи. Сякаш носи от дома си на врата. Довиждане. Леля, мале, ужас! Въй! Подгонила Хайвър! Хайвър, това нещо не можеш нито да го видиш, нито да го убиеш! Леля, какво ще правим? Джини! Заминали си. Абе, Джини, бе! Мъндърката голема вещица! Подгонила Хайвър! Сигурен ли си да не бъркаш? Как ще бъркам, бе, жена? Той нещо. Веднъж като го видиш с ушите си и не можеш да го сбъркаш. Това сложение е такова. И каза, че от нея цяло да стане велика вещица. Да, бе, ма. Никой до сега не е побеждал Хайва. Нали ти разправиш, че тя била победила кралицата на феите само с тиган? Да, ма. Ако е истинска вещица, ще се справи сама. Ние трябва всички сами да следваме съдбата си. Тя отива да се учи на вестерство от други вещици. Аз трябва сама да се уча да съм Келда. Само се надявай. И тя да схваща толкова бързо, колкото и аз, ропен, и бади. Забранявам ти да тръгваш след нея. Добре. Няма. Тъй. Да, така. Думата на една Келда е закон. Ами, благодаря, само че... Не се обърваш и толкова. Ето, пийни си малко чай с уиски. Не искаш уиски? Просто да не си умрял, бе! Не съм умрял, бе, жена. Екзистенциална криза съм. Тифани, речите на хълмовете. Хълмовете не могат без нея. Дори името им, на стария език на фигалите, означава земя под поните. А хълмовете някога са били море. Какво ще стане с Креда, ако не я няма? Ти не разбираш. Аз не искам нищо да й се случи, само че... Не искам и да пусна мъжа си да се бие с нещо, което не може да бъде убито. За тебе ме е страх. Разбирам. И за това ще остане. Не, няма. Ще отидеш да помогнеш на мъдрата голема вещица. Ма, ти нали току-що каза, че... Това го каза жена ти. Сега ти казвам като Келда на клана да тръгваш. А ти сам каза. Думата на една Келда е закон. Благодаря, Джини. Ще се върна скоро от дома. Страшно далеч от дома.
сърцето си винаги носиш дома. Някой ден, може би, пак ще съм у дома. Това не било то безстрастният живот. На мен ми прилича повече на най-обикновена къщна работа и докторска. Ето, госпожица Лебел замина да изражда някакво си бебе. То аз не съм очаквала да ми връча от магическата пръчица още вратата. Ама то, според госпожица Лебел, очевидно, идеята на цялата магия е това, ама ти да не я използваш. Аз това да не я използвам толкова добра. Просто е депресиращо. Всяка най-обикновена начинаеща вещица може да направи същините. Аз обаче все не успявам. Нека да преговорим всичко от начало. Плетеницата служи за да насочваш с нея магията си. Тя може да бъде направена от всичко, което ти е под ръка. Например, може да се използва за целта чайник, ческа, кърпичка, всякакви неща, които можеш да откриеш. Така, сега въпросът, най-важното нещо е, че в цялата работа трябва задължително да има нещо живо. Виждала съм госпожица Лебел как го прави с бръмбър. Слага бръмбъра в средата и той си седи и не помръдва, а около него едни нишки минават като че ли през него така. Хубавото обаче е, че живото нещо може да бъде и яйце. Защото обикновено, когато аз се опитвам да направя плетеница, става и това. Какво да правя сега това? Омлет? Теб майка съм те била. Ти ми си навчаха, нали? Ти са ли? Какво се хлеба от лева? Ме прати малко да те нагледам, аз има на грама колко за бедката на местното хорство. Нима има и такова? Много е. Само, че като те гледам, съвсем ще ни изложиш на панаира, той вече наближава. Ти какво смяташ да подготвиш? Само да не е презани. Госпожица Лева спомена за панаир, но не е казвала, че е задължително да се представи нещо. Ми толкова нищо не направиш, значи нищо не можеш. Теб, бива ли те с нещо изобщо? Сиренето. Моля. В сиренето, от домата най-добрата в правене на сир. Аха. И предполагам, ще се появиш на вечер типа на изтърбичка и фара. Не, да се. Добре. Ще ти разреша да участваш в моята демонстрация. Аз възнамерявам да покажа изключително сложения магически ритуал за призоваване на силата. Чия сила? Силата. А сега слушай внимателно, няма да ставя. Първо на първо трябва да използваме заместители, защото доставчика ми закъснява и няма магически жезъл, няма магически стърм, ще няма. Но най-важното е да говориш прим. Защо? Защото е по-окултно. Внимание! Започваме. Около 2 часа по-късно магическият ритуал протичаше последния начин. Вдигнете жезъла на въздуха високо и котела на съдбата нека ври, кръга на окултизма отвори. Не този кръг, отлеса всичко спри. Кръга на окултизма е отляво. И защото се
Не ти са нужни никакви дрънкулки, жезли, магически инструменти. Това е защото твоята госпожа Лева се занимава с магия. Докато аз работя с госпожата Ирлик, която се занимава с магия. О, с какво помага допълнителното и кратко? Трябва да разграничаваме всекидневната магия от висшата магия. Всекидневна магия? Да. Не смятам, че баба Вихрона би делила магията на всекидневна и висша. Ти пък откъде знаеш да ми ти е казала лично? Ами да, всъщност ми казах. Тогава, когато съм даде тази шапка. Каква шапка? Тази на главата ми. Ясно. И те сте изпързаляла. Много я бива дързата кукумятка да бърни към главите на хората. Не се притеснявай, ще кажа на всички да не ги смеят. Слушаше доста често на новичките. Лъжеш! Знам, че лъжеш. Баба Вихрона ми даде тази шапка, за да ми напомня, че съм истинска вещица, а че не се заблуждавам. Ами тогава, миличка, очевидно се заблуждава, защото на главата си няма абсолютно никаква... В този момент, тъкмо когато Тифани пристъпи извън тялото си, за да се увери, че шапката си е на мястото, нещо, което отдавна се спотайваше наблизо, се възползва от отворилата се пролука и се вмъкна в главата й. Въздухът сякаш изпръщя и магическите плетеници в радиус няколко километра се пръснаха на парчета. Дори Анаграма усети, че се беше случило нещо зловещо. Тифани? Добре си? О, да. Чувства се прекрасно. Само чувам в главата си някакви гласове, но съм си сигурна, че скоро те ще си заминат. Да. Анаграма, знаеш ли какво? Чувствам се като истинска вещица. И смятам, че време за малко промени. Знаеш ли какво сега? Ти като една много добра приятелка, ще дойде с мен и ще ми помогне да си купя шапка. Да се сложиш, но много по-висока. Аз и моята. Ще ми помогне да си купи на метало и като много добра моя приятелка, ще ми предложи да плати за всичко това. И никой вече няма да се съмнява, че съм истинска вещица. Ще й покажа! Ще й покажа на всички! Дорогали, ей, тя стана голяма кабина. Значи, какво да правим? Какво да правим? Трябва да извикам някой, който се вправи с кабината. Ще да е баба Вихрона, нали? Тя е голяма вещица. Ще дука? Поискам сега, се случва, що махна с ръка. Отнес ме си, щом хвана, без глас, да летя вместо се на мета. Не усещам себе си сила и пред мен коленичи света. Сетне съм силна и без правила, дотягат ми вече добрите дела. За прости мъже, глуповати лица, честен деца. Отнеска и една нощ хвана без влак, се летя вместо се на мета. Така не усещам от себе си сила, искам днес да получа света. Искам днес да получа света. Искам днес да получа света. Днеска вече превърнах стрижака обратно в хора, свалих 4 прасета от полилея, другите бели да трябваше да оправим смислите. Сега остава само да намерим каквото е останало от истинската Тифани и да го изкараме на повърхността. Ротени бади! Ти си зла!
Зла вещица. Знаеш си, че ще ме омагьосаш. Айде сега съм толкова пораснала, маничко. Так му по-голям ще ми свършиш по-голяма работа, пък и тъй не трябва да диреш тревата. Направи ме да огуч! Срамен позор! Донесе ли каквото трябваше? Овча вълна, терпентин и тютюн весел моряк. Това не я върне в кръда, не знам какво друго. Миризмите имат странна власт над спомените. Тифани вдъхна смесицата от познати аромати и те полека й отнесоха надалеч, до едно тихо, топло и защитено място, до овчарската колиба на баба Екинг. И Тифани започна да си спомня коя е. Хайде, Тифани, ти трябва да поемеш контрол. Не мисли за останалите. Те са само призраци. Ехо от всички твари, които Хайвара някога е бил. Сега всички са в теб, но можеш да ги надвиеш. Мисли, Тифани, коя си ти? Аз съм професор Синсибилити Бъсъл, преподавател. Пази си. Искам да говоря с Тифани. Тифани, тебе и славата пристигна песничка, която научи. Каква песничка ни беше след твоя към среда? Тифани, спомни си за името си. Какво означава името си на стария език на цигарите? Името ми означава да ми по-вълните. Аз съм Тифани Екинг, внучка на баба Екинг. Ропа, се са големи. Не, той беше тя. Ти само уби няколко човека, като превърна ги в жаби, щупи няколко прозореца, опита се да убиеш тая веща, дето учиш да завръзваш връхчици. Опитам се да убия госпожа Левел? Само малко ден. Ропе ни вади. Да. Я върви да разузнаваш. Какво да разузнаваш? Каквото намериш. Всички тези ужасни неща. Не са захари. Не беше чист. Беше Хайвара в твоето тяло. Хайвара е нещо родено преди много хилядолетия. Самото зараждане на Вселената. Някой казват, че той бил самия страх. Но не, съвсем аз си бях. Всички тези мисли, те бяха мои. Хайват и аз бяхме едно и също. Да, обаче. Те слонът частичка от тебе, която не се противопоставяше. А това може момиче е частичката, която има значение. Частичката, която знае как да не прави магии и как да не превръща хората в жаби. Затова вещите се занимават с къщна работа или гледане на стари хора. Това ти помага да намериш центъра си, да запазиш баланс, да останеш човек. За това не трябва да се обличаш по светички и окултизъм. Трябва да знаеш не само какво би могла да направиш, а и какво не бива. Да правиш магии е лесно, но какво стига това? Ще помогне ли някаква шапка, що под нея не си глава? А звездите са просто украса, да са гледани, стават полезни. Но помните, звездите са лесни, а в хората не. И все пак целият смисъл, тези проблеми стават твои. Макар честото да гледаш и смееш, как възпява тук някой герой. А те питат, що някой е болен, или растър, или обгрял. Тя вечеството не е сетно, но да пазва се да цяло. Да помни старите, смешните, слабите, да глупави майки на мръсни деца. Дори са бездарните, неблагодарните, грубите яйци, горани сърца. Ти отговаряш и твоя е критата, просто ние не става е така. Вече заставаш не средни дрънкуми, а трябва ръка. Да правиш магия е лесно, да не правиш е повече удобно. Да си вещица, значи да мислиш, да си вечно съвсем какво. Да се гледаш как гледаш нещата и да виждаш през чужди очи и да стъпваш с крака на земя.
земята, макар шапката си да търчи, да седиш край леглото на смърт, да си там, щом проплаква дете, да се случва да яхнеш метлата, но да знаеш и как се вете, да превързва да смееш сърца ти, добрата с мъртотия и кръв, и живота си да не проклинаш, щом на малко си разбираш на кръв. За малко си, жал се, утрински койца, мъкнеш, че земята отвърчал се небе, ти се питаш, би ли забелязал света? Някой през тях продължила пове, но очата е центърът, краят, началото, всичко, което да пащи тук, е следимия ток и човешката плът, задачи, които не би свършил друг. Само че аз вече дори не съм сигурна дали съм истинска вещица. Ти си вещица до върха на обувките си, моето момиче. Знаеш ли какво правиш в момента? Тъжна си, а зад оная частичка от тебе, която е тъжна, една друга частичка си мисли, за всичката. А пък зад нея, трета частичка ми е адски ядосана, че не съм седнала тук да те успокоявам. Дай ми тогава да говоря с тези твои трети мисли, защото другите принадлежат на някакво клапе, което се самосъжалява. Не се самосъжалявам. Ако аз съм клапе, то ти си злата бабичка. Аз може да съм злата бабичка, обаче от не ще очакваш да оправя тази деля, нали? Хайвара не си е заминал окончателно, само за мен никого изгодиме и ти ще очакваш аз да се разправя с него. Не си права. Хайварът е моя грижа и моя отговорност. Как смееш? Ако някой ще се оправи с Хайварът, то това съм аз. Аз го познавам най-добре. Познавам всяка негова мисъл и всяко негово чувство. Защото чувствително от мен остана в него. И ако някой ще се оправи с него, то това съм аз. Премного ти благодаря. Чудесно. Тъкмо това бих очаквала от истинска вещица. Да си свърши сама работата, която е започнала. Но не сега. Хайварът не е нещо, което можеш да изседнеш и да нападнеш. Той сам ще се намери. А сега отиваме на панаир. Защото там има много хора. И ако не успее да си върне своите усе, ще се хареса някое друго. Робени, бади! И ще сложиш за разсейване на врага. А също така и на приятеля, защото нищо не ползвам с парикьорствата. Ема, те без друго за парикьорствата като ме видя. Ти за вещи си няма да искаш такова. Добре, как да ги разсея? Ти си двуметров фигъл. Надали ще ти е първо. Добре. Уважаеми госпожици вещи, тук няма никакъв Хайвар. Няма поводи за притеснение. Само, ако чуете някакво движение, кажете по-бързочка да дойдем да въ... с чайника по главата. Да, паня. Ох, ако и това не помогне. Добре, на вашето разсеяно внимание. Фонтан Фигали. Бих могла да направя плетеница, но те никога не проработват. Ами не са проработвали, защото не е било необходимо да проработят. Ти нали си спомняш, че плетеницата трябва да се направи точно в момента, когато е необходима? Да, само че няма нищо живо. Какво за мен? Моля! Казах! За мен! Абе, Рокина, не силно се! Всичко живо, което някога да използва, първо размазало в изтия. Последния сървей, който използвах, в момента е погребан в младинката на госпожица Лебел. Не съм безпокоен. Ние фигалите знаем на мъж. След това, представям предание и вече на мъж. Ти си готовиш? Ами, ние вярваме, че преден живот сме били много добри и за това сме се родили тук. Място, което има слънче. Ферми, където ще се отказваме това, а въобще това е рай. Стига ли с място?
пещерите си нямат свои богове, но в момента и някой чуж ще ми свърши работа. Страшно много се моля на всеки, който би могъл да ме чува. Приятелят ми Роб да не стане на кайма. Ако може и аз да не стана на кайма в процеса, ще бъда допълнително благодарна. Ето от какво е направена моята плетеница. Всички неща от къщи. Тютюн, бесен орях, терпентин и овча вълна. Какво друго ми липсва? Забравям ли нещо? Не. Чайник? Не, Роб, не чайник. Белият кон. Ето какво. Мога ли да съм вещица далеч от своите хълмове? Далеч от креда? Мога, разбира се. Никога не те напускам наистина. Земята от вълните. Добре дошъл. Да, добре дошъл. Тук си добре дошъл. Това е моят дом и аз те приветствам. Моля се скрити. От какво? От всичко. Знаеш ли какво е да усещаш всяка звезда, всяко тръпче трева? Да, знаеш. Ти го наричаш да отвориш очите си отново. Но ти го правиш само за секунда, а ние за цяла вечност, без почивка. Вие хората сте толкова щастливи. Можете да затворите съзнанието си за студените дълбини на Вселената. Ние чухме една песничка, която започваше така. Блести, малка звездички. Каква сила, каква огромна, невероятна сила е нужна, за да вземеш трилиони тонове пламтяща материя, една песен с невообразима мощ и да я превърнеш в малка песничка за деца. Ние ви завиждаме. Само ти не ни разбираш. Ти не би могъл да живееш в никой от нас. Ти ни даваш това, което ни трябва, веднага щом го поискаме. Но желанията ни винаги се объркват. Да, сега разбираме, защото в нас има частичка от теб. Затова идваме при теб с последното желание, онова, което поправи всички други. Научи ни как да умрем, да спрем да съществуваме. Покажи ни пътя. Но аз не го знам. Знаеш, всички хора знаят този път. Вие го вървите всеки ден. Всяка история става ужасна, ако е безкрайна. А вие знаете как да стигнете до края на историята. Това е такъв невероятен талант. Ами, смъртта, тя е нещо като врата, през която трябва да преминеш. За да я видиш, отвори очите си, а после ги отвори отново. Ти виждаш всичко. Виж и онази част, която е в главите на хората. Но за нас няма добре. Няма а само ние. Ние ще не върши се Бог, а просто се могат, защото всички шмайки го не види. Тогава нека да ти разкажа една история. Преди милиони години ние хората сме били само малки мехурчета в океана. После риби, после влечуги, плъхове, маймуни и хиляди други неща помежду им. Тази ръка някога е била перка, а тази ръка е имала острите ногти на хищник. В устата си на човек аз имам острите зъби на вълк, също както и тези на крава, и тези на заяц. Кръстта ни е солена, също както морето, от което идвам. Когато сме оплашени, космчетата ни настръхват, също както тогава, когато сме имали козина. Ние сме история. И всичко, което сме били, все още сме. Аз съм направена от спомените на своите родители и прародители. Те са в начина, по който изглеждам. Цвета на косата ми. Направена съм също така от частици от всички, които някога съм срещала. Които са ме променили. Така че, коя съм аз? Ти си тази, която ни разказа тази история. Това е частичката, която е истинската ти. Но ти също имаш тази частичка от себе си.
дам име. Да, име. Винаги съм харесвала име Марта. Артър ми харесва. И щом Артър го има, значи сега може най-сетне да изчезне. Да, сега мога да видя вратата. Благодаря. Богу, Марта. Само, че сега имам един проблем. Нямам никаква идея как да се върна от там, където дойдох. Хайде малко. Време е вече да се връщаш обратно в света на живите. И къде си изгубила шапката? Все пак, истинска вещица. А една вещица не трябва да ходи без шапка. Ето, вземи моята. По-късно всички вещици щяха да коментират това невероятно събитие. За баба Хиронрав се говореше, че никога не би свалила шапката си пред никого. По-късно всички щяха да спорят в коя от двете им е направила по-голяма магия, защото Тифани се беше справила с Хайбъра, но баба беше тази, която я беше върнала обратно. По-късно стари и млади вещици, разделени на две групички, неуспешно щяха да ги убеждават да застанат една срещу друга и да премерят сили, за да докажат коя е по-добра. И по-късно, точно както сега, погледите им щяха да се срещнат и двете щяха леко да се поклонят, както правят истинските вещици. Благодаря, но не мога да приема. Струва ми се, че не е редно да се опитвам да напълня нечия чужда шапка. Смятам да открия своята собствена. Ти си вечно за до мозъка на собствените си, Мария Езинг.
трева. Защото все пак целият смисъл на това да заминеш и това да се върнеш, за да видиш мястото, откъдето си тръгнал, с нови очи и с по-ярки светове. И хората там вече се виждат различни. Да се върнеш не е като никога да не си заминавал. И в един ясен, ветровит ден, Тифани изкачи хълма и спря пред останките от старата овчарска колиба. Върнах се по-добре, отколкото заминах. И вече знам коя е моята истинска шапка. Тогава Тифани си направи шапка от небето на Креда и седна на старата раздясала фурна, за да погледа зарата. Жаващите се сенки, малки фигурки да изкачиха от райските дупки и да сядаха покрай нея. Слънцето залезе, което си е всекидневна магия, и настана топла вечер. Шапката се изпълни с звезди.